Супер красота. Няма никой. Здравейте. Намираме се. Тръгнахме от село Скобелево, Пловдивско и отиваме на първия връх за деня. Барчина, Шимкина Барчина ли беше? Красота голяма. В принцип сме тръгнали за върховръх. Да отидем на хижата, но да минем през този връх, така и така сме тук. Красотата е уникална. Шеникова Барчина. 1430 или 40 метра. Няма гледка изглед, но ето го върх. Даже и калинка има тук. Тя ще скачи на мен. Ето е калинката. Може да си пожелаем да сме живи и здрави. Тя не ще скачи. Еми, това е първото връхче.